Stiamo andando a B, stiamo dedicando la Russia, visto di Ne, inizio ne, a provare la Russia a B. Long, dovrei stare long. Da, il short da. Of another. Не, я снял фризом, снял, ботом. Ваш фризом. Это фигом. Аллах, хабар. Да, бу-бу. Один. Один на миг. О, на малка. На малка. Нас идут, типа, малка. Ареме дейва, на десен густа. А, не. Ареме дейва, на десен густа. Кур на 10. Тошно. Мерим устая на 12. Слагам бе чахи, давай, давай. Не може да убиеш. Един сити. Те се показваше. Чор. Он още не застрелям нашия. Аз шо? Това е вече пътто глади. О, баланс там. Дай, дай. Дай пиква, дай, клеки. Какво дай пиква, какво да ги правя? Клеки. Ще ме ръжна двама, ти яш хуй. Ти, дай ми има. Его, сега ще гръмне бомбата, ако беше клекнал и търъчница ще ще гръмне. Та няма гръмне. Ето, дай го.